здрави и един кобратски кючек зелена салата. Ако може да. Айде! Зелена салата. На Галя да са живи и здрави. И все такова смивате. От дядо Росен и племеницата му от Испания 150 евро и 20 евро за Делча. Ей, какамита, че ние са Делча, ще какамита. Айде се ви вземайче, Делче, кай му камелче. Айде. 170 евро просят. Браво, живи здраве. Кючек, костерунка. Алика. Живи и здрави, бати Росен, чи Делча. Аз не знам, че съм казал Делча, извинявам се. Следващия. Айде Шинка, дамага Палаченка, с извинение. От Бобо и Жана, приятелско семейство на младоженците даряват момченци за 150 евро да са живи и здрави. Те са... Малката плачи са тук да са живи и здрави. Следващите. Айде Шинка, не май почапа за да не спорта. 20 евро за горчиво, за кръстниците на 100, обаче да ги видим тук тъй. Една минута. Айде кръстник. Айде къде вече се е паднало. Утре за чела съм, още ли да се. Има само буцен. Ай всички да гледат. Ай гледате го те. Айде. Една минута. Дамо. Стига. Ай малкато, майтар спрем. Майтар спрем. €240 за младоженците от Чинката и Боля, които взеха булка наскоро, са живи и здрави. Булката е тук да и се казва Ана и Мирчо, но май ти покораш някой. 260, извиняваш. Ама не ми момент. Ти ми каза 240. 260 значи. Извинявам се. Ти не се изказва правилно. 260 евро от Чинка, Боля, Мирчо и Ана. Май мъжа, май не конуши. И
и 10 евро за музиканти. Шинката и съпругата и да си мал, да се живи за мен. От Стечо и от Тана. Стечо, най-големият тарикат на Ген, който ли го познава, да го види, да се обърне. Голям приятел на младоженците, дарява младото семейство с 200 евро. Мога да ги проброя, ако не вярвате, ще ги проброя. Наистина 200 евро дарява младото семейство. Да е жив и здрав! Един